Преди да се кача в автобуса, изчаках на спирката. Качих се в автобуса и гледайки телефона си, последствие започнах да наблюдавам как шофьора не внимава пътя. Вие се качвате от Борово и всъщност през целия път до тук наблюдавате това. Тоест тази игра, ако е било игра, не продължава секунди, а по време на целия ви маршрут. Буквално целия маршрут до тук, докато сляза. Наблюдавайки за Вивика от Булевард България към Иван Гешов посока центъра, идваше моята спирка за слизане и реших да извада телефона и да заснима шофьора и съответно да подам сигнал към централна градска мобилност. Слязох от автобуса, буквално една минута по-късно, само заснех номера на автобуса, за да съм сигурна кой е точно автобуса. Се обадих и